имам поръчка за ето тези шноли с листо с калинка, но ги нямам налични, затова хайде да ги направим заедно. Ако друго видео започваме с разчистване. Вчера правих бурканчета. За целта ни трябва цвят листо, това и една такава основа за шнола. Имаме вече 2 листенца. С шкурката малко ще намерих с шкурката няколко пъти, за да е по-грапава и да има къде да се хване лепилото по-добре. Готови сме за първото печене. И докато се пекат листата, трябва да направя няколко калинки. Ето ги двете калинки, после ще имат точки и ще боядисам предната част черна. Много яко зелено станаха тези листа и парят. Сега ще им монтирам калинките и ги слагам да се изпекат още веднъж. Печени са вече и е време за боядисване. Сложих малко светлосенки на листата да им изпъкнат детайлите и боядисах калинките, така че нашите листа са готови. Освен тях в поръчката имаме обици и кисели краставички, които вече съм сложила в кутията. Прибирам листата в една торбичка. Листото едно е само. Другото все още е свободно и може да го намерите в сайта ми. Прибираме листото в кутията. Слагаме една тенки картичка и сме готови. Ако си харесал нещо от тази поръчка, може да разгледаш всичко налично в сайта ми, който е изписан в момента на екрана.